Здравейте, тук при мен е Мирослав Запорожанов, който е предприемач и бизнес консултант. При нас е, за да ни напомни, че най-важните умения не се научават нито от училище, нито от университета. Здравей, Миро, много ни е приятно, че си при нас. Кои са трите важни умения? Трите важни умения. Със времето разбрах, че има три умения, които не се обучават в никой университет. Това е умението да сме креативни, умението да създаваме нови неща, да генерираме нови идеи, нови свежи идеи, защото това е новата валута в една много бързо развиваща се икономика. Също така никъде не ни учат да продаваме, никъде не ни учат да продаваме тия идеи, така че да може да се реализират все пак. Защото все пак трябва да се продадат тези идеи на потребител, на компания, на инвеститор, за да може вече това нещо да излезе на пазара като готов продукт. И не на последно място не ни учат как да мислиме и да гледаме на провала. Не ни учат какво да правиме, не ни учат как да си помагаме сами като начин на мислене. Така че тия три умения наистина са основополагащи за всеки един в икономиката, в която живеем днес. Ти ще разкажеш малко по-късно за тях подробно. Според теб посрещането и побеждаването на страховете помага ли за постигането на целите ни? Абсолютно. Така или иначе, всички имаме страхове, въпросът е дали се изправяме срещу тях. И няма човек, който наистина да няма страхове, но хората, които се престрашават да направят една крачка и да започнат да върват към своята цел, виждат огромните резултати, те се мотивират от това нещо и започват вече да преодоляват и се по-малко да се страхуват, когато правят нещо. От служител на бензиностанция си стигнал до консултант на най-големите енергийни компании като Shell. Какво научи през този път? Научих точно, че тези умения никъде не се учат, тъй като съм завършил финанси в университета и никъде не ни учиха как да сме креативни, така че да можем да продаваме своите идеи на големи компании, как да им помагаме, така че да добавяме стойност в компанията, в икономиката като цяло. Също ме научиха, че просто трябва да имаш имунитет към провала и да правиш всичко възможно, за да продадеш идеите си, да опиташ още веднъж, докато наистина нещата се получат, но дори тогава пак да продължиш. Трябва да не се отказваш. Не се отказваш. Последната компания, която си основала, е Zappo Media. Би ли ни казал какви трудности и предизвикателства срещате? Трудностите са свързани с генералното разбиране за маркетинг като цяло. Те, които си мислят, че маркетинг е просто един вид реклама, пускаш някаква реклама в Facebook или в Google и започваш да привличаш клиенти, докато това нещо, което ние е основополагащо за нашия успех, е философията въобще да поставим клиента в центъра на компанията. Това са маркетингови модели, които искаме от много успешни компании и това спитваме да успеем да комуникираме правилно както на клиентите, така и на самите потребители. И за това нещо отнема време, отнема ресурси и е нещо наистина, което така влагаме много усилия от нея. Много ти благодаря за това интервю. Очакваме с нетърпение семинара след малко, за тези, които нямат възможност, ще имат видео по-късно.